Някакво думи за този площад и след това ще ви дам 10 минутки за 15 за снимка. Сега. Този площад на Брюксел се казва Grand Place или големия площад. Този площад е живо доказателство за това колко е контрастен града. Значи, там в тая посока има квартал, който е построен от стъкло и метал. Съвременния ситито, така нареченото, там където се намира квартала на европейските институции. Ние бяхме в един квартал, който Джангър Мангър Арабе. На 15 минути пеша, а пък е тук е тази фламандска готика, която е една от най-красивите в Европа. Викторио го нарича този площад безспорно най-красивия в Европа, защото извинете тези композиции, тези сигурни елементи, които са наредени и затваряйки този площад, това пространство дават една много внушителен вид на тази дантела. Тази дантела направена от камена. Да, сега, какво представляват тези сгради? Тези сгради са в строени зони на 17 век. И то втората половина на 17 век. Когато в това време се чувства княжеството на Фландрия е било много богато. Столица на Фландрия е бил град Брюж. Град Брюж е бил врата от Северно море и имало много развита търговия. Графовете, които са управлявали това град Фландрия, те не са били реално подписани. Те са били васални на френския крал. Но реално тук не е имало такова господство и не е имало... Хората не са били огнетени, били са богати, не са имали възможност да вършат своите търговски дейности. Затова през 17 век се създават различните търговски гилдии. И всяка една гилдия, която е нещо като синдикати по професии, си е правила да се строила сграда. Значи в началото на 17 век има един пожар, който гори първоначалните сгради, които са били пак в този стил. И след този голям пожар в Брюксел се строят тези сгради. Те датират от 17 век. И искам да ви кажа конкретно къща по къща, коя къща какво представлява и на чия гилдия собственост била. Виждаме един много красив купол. И тази балюстрада, този архитектурен елемент, който прилича на балкон, се казва балюстрада, изразява електрично шесте така причини, защото производството на хляб да бъде възможно. Това са силата, вятъра, водата, огъня, предвидливостта и последното, който да ги пази и който да им гарантира да. Това е едната къща. Гледаме втората къща, нали ги различавате, въпреки че са залепени. Те образуват тази красива композиция. Втората къща е така наречената къща на количката, защото над чадъра, който виждате, ще видите като фреска се нарича рисунъка на стена на мазилка, една количка. Или това на практика през 17 век била една друга корпорация на производителите на масло и на олио. Те също си правят това. Също с много порални елементи. 17 век са използвали изключително много в Италия са си на Брюксел, защото отгоре на входа виждате един каменен барелев, на който има двама човека, един я бърка в една труба, виждате го добре. Това пък е къщата на корпорацията на производителите на мебели. Също така са имали своя къща. И горе може даже да забележите датата, когато е строен на 1000, в края на 17 век. Да, тогава е строен и целият този площад в един и същи. Двамата вегнаци ромове, както да случва с това е наричата тази къща. Това пък са хората, които са произвеждали лъкове за тогавашната армия. Това средство е било много използване. Лъкове са стрели и те са си направили своя корпорация цени. Отново виждате изключително богата, различни стенописи има с тези красиви балкони, които са направени.
отгоре виждате четирите тогава познати континента. Европа, Азия, Америка и Австралия не е бил познат. Да, Кока Поло. И горе виждате в метална, в жарката, как излиза от не само един голям площад, Гран Плас е един архитектурен шедьовър. И действително трябва да кажа, че Гран Плас това кметство е първообраз на много кметства в Европа. Кметството на Виена е правено по подобие на това, проект на това, копирано, по копия. Как се казва, ако запомните името на този, който го строил, първоначално кметството е било само половината. Виждате, когато разделят здравата на кметството. Първоначално е била тази част бялата. След което един архитект, името на това кметство се свързва с един архитект, който се казва Жан Ван Тиене, фламандски архитект, който прави тази красива композиция. Всички тези фигури в изброение са опита на звездата, защото виждате, че горе има една звезда. Отдолу под тази, под този красив портик, този архитектурен елемент, който отдолу се нарича портик, има талисмана на Брюксел. Една фигура легнала, която ние след малко ще ви заведа до там да я докоснете. Трябва от главата до краката да пишете за късмет, благополучие, любов. Той е също по линия на Хабсбургите, е управлявал тези земи известно време. Какво мога да ви кажа за нея? Това е по-интересното. И ще минем на ето тази голяма композиция от къщи. Това са четири къщи, които отзад, ако да видите, са четири различни сгради, но са обединени с една фасада. Това са пък производителите на бира. Отдолу има пивоварна, от това стълбище, което виждате. Има едни големи, когато е долу в Брюксел, той е наемал стаи като квартира е използвал. И сега не се знае дали постоянно е живял, но често пъти, когато е пребивавал тук, той е приспивал за кратко време. Това пък и корпорацията на шивачите. Шивачите в района са имали местна гилдия. И долу ще видите една Света Варвара, една кръгла ниша с един женски образ над тентата. Това е покровителката пък на шивачите. Thank you.
Нищо не съм казвал. Казвай пак. Това е чертата на Песочинката. Самия площад се казва площад на Песочинката. Нищо е, там ще го снимам. Vamos a bajar por aquí. ¿Le dice el toro?
Дай, дай, дай.